Китай е уникална държава, първо защото това е държавата с най-голямо население. Според мен това китайско чудо се държи основно на ръководството на Китайската комунистическа партия. Защото те намериха модуса, нали, в развитието в този динамичен глобален свят. Защото Китай доказа, че социализма има своя път на развитие, само че при вас има една китайска специфика. Нали, и доказа, че това е една система икономическа, която може да съществува, не е пропаднала. Вижте, най-голямото богатство на една държава са хората. Да. И тук успеха на Китайската комунистическа партия идва от това, защото тя всячески се грижи за своя народ. Смятам, че опита на Китай много хора и много държави почнаха да го изучават. Как могат да се справят с тази пандемия? Те намериха модуса под еднопартийното ръководство на Китайската компартия да развива така икономиката, за да може тя да дава такива добри резултати. Считам, че това китайско чудо, както се нарича, то ще продължи и за бъдеще. И с удоволствие пак бих отишъл в Китай.